Възрастови промени през втората и третата година. На две годишна възраст децата свързват две-три думи в изречение. Казват около 50 думи, разпознават близките си на снимка, могат да ритат топка напред, успешно се хранят с лъжица и изискват голяма част от вниманието на възрастните. Прелистват добре поредни страници, имитират родителите си, посочват части от тялото, коса, нос, очи, успяват да строят около 4 купчета. Оказват привързаност и обич към близките си. Характерно за развитието на детската реч през този период е бързото развитие на речника. Като се има предвид, че детето започва втората си година с 10-20 думи, ако въобще е проговорило, в края на третата година то е овладяло около 1000 думи. Може да се каже, че през друг период от живота на човека не може да се придобие в такъв кратък срок толкова голямо обогатяване на речника. Например, от третата до шестата година увеличението е само трикратно. Този факт доказва колко е важно още от най-ранна детска възраст да се осигуряват оптимални условия за развитието на децата. Развитието на говорно-комуникативните умения зависи не само от биологични фактори, но и от това дали средата в която расте детето предоставя възможност за общуване с деца и възрастни, както и зависи от частотата на говорене, четенето на книги, пеенето на песни и играта. На тригодишна възраст децата подават топка в ръцете, могат да карат триколка, обуват обувките си, отключват и отварят върти. Заиграват се и с други деца за кратко. Повтарят кратки римувани стихчета, ползват от 3 до 5 думи в изречение и назовават поне един цвят правилно. Опитват се да броят.